Не е Библията, брат. Това е закон от улицата. Църквата не спасява, тя чисти с огън. Попа стои с ракия в ръка, расото мирише не на тамяна трева. Соса до него, мълчалив като гроб, с две думи ти сменя живота с ковчег в ритъм дроп. Ябълко в кухнята, режи си пи, ако сбъркаш грам ще те готви и теб, нали? Бога кара и не пита къде, където го пратиш, брат, там ще се дере. Тука не се молим, тука палим, греха е пилка, душата в грам и дим. Картера гледа с поглед студен, или си с него, или изчезваш веднъж завинаги мен. Хакера Борко пише код на 3 ръце, разбива ти банката без дори да му е зле. Фартик върти и на живо и в схемата, ако искаш да живееш, спазвай системата. Кукала гори, погледа му в космос, гръмчето отстрани вижда всичко в розово. Фиктиша лъже, гледа в очи, докато краде ти живота с пръсти леки чи. Битвата не се първи за душа, тука идваш и я губиш дим с пари. Ако си слаб, заминаваш, ако си наш, ставаш безсмъртен. Смърт или вярност? Кига 13-та, ма с нерв от бетон, краде коли за спорта, не за милион. Бар на трепери, щом колата му мине, майка му плаче, а той върти гуми в злина и сине. Църквата е бункера, попа е съдия, пуши пие и ако трябва гони с ръка. Служба няма, само купони и дим, молитвата е запали, а мина е дръпни. Втори финален при тебе без жал, само власт. Църквата гори, не отсвеща от вас. Картера решава кой остава и кой пас. Не вярваме в чудеса, тук всичко е реал. Живееш веднъж, но в картела живееш брутално, тотално. Не питай кой е попа, той не проповядва. Той те гледа в очите и пита само: с нас ли си или си с кръста?